Проба. Добре. Хайде, заповядайте в залата. Много ще се радваме, ако влезете на време. Мога да изпея песента, но вярвам, че не искате. Сигурни ли сте? Готова съм. Само това чакам. Аз много обичам публика. Другия път ще си измислим някоя песен, където да има малко повече текст. Тук е И сега е време да разберем повече за БГ ЕРП, дигиталният монолит зад успеха на Екстрапак. Милен Георгиев е съосновател и изпълнителен директор на Екстрапак АД, една от водещите компании за опаковки в България. В своята лекция той ще разкаже как компанията успешно управлява 5 завода и 700 служители чрез иновативната система БГ ЕРП. Ще научите как този софтуер с отворен код помага на Екстрапак да дигитализира производството, CRM задачи и още много процеси. Бурни аплодисменти за Милен! Благодаря. Здравейте, радвам се, че сте тук в този хубав съботен ден. Надявам се, че досега ви харесва това събитие. Сега ще си говорим за нещо по-различно, как една фирма използва софтуера, който създава за дейността си, но също така го внедрява и в редица други компании. И така, искате ли да научите как се управлява един бизнес с много персонал, над 700 души, разположен на 5 локации в цяла България и който има много бизнес процеси. Търговски, производствени, финансови. Това нещо става по два начина. С хора и с технологии. Хората решават всичко, кадрите решават всичко. Но какво да правим, когато се намираме в един провинциален град с под 100 000 души население, в което изборът на талантливи служители не е безкрайен, а в същото време фирмата иска да расте, да се развива, да става водеща в България, в Европа. Това нещо става много трудно. С една дума, това е трудно. Когато няма много хора, те са кът, тогава правим друго. Наблягаме на втората част – технологиите. Технологиите в нашия случай не позволяват да развиваме този бизнес и да имаме мегдан за усъвършенстване в бъдеще. Първо, нека да се представя. Вие вече чухте за мен как се казвам. Имам опит около 30 и повече години с програмирането, също толкова малко по-малък с частният бизнес. Завършил съм математическа гимназия в Велико Търново. Участвал съм в състезания по математика, информатика. По-късно, докато завършвах компютърен инженер в Техническия университет София, заедно с мои приятели от гимназията, основахме Екстрапак. През годините тя се разрасна, стана сравнително голяма компания, но не за това ще ви говоря днес, а ще ви говоря за работата на една друга компания, която основахме с един друг мой съученик 1997 година, която всъщност помага и до ден днешен да се развиваме. Първоначално, когато организаторите ме поканиха за това събитие, аз отказах буквално, но след това поразмислих и се сетих, че много мои познати са ме питали в последно време как успяваме да управляваме всичко това. Защото бизнесът ни е доста разнороден. Имаме производство, имаме услуги, тази сграда оперираме и много други инициативи, така да кажа. Това е, както казах, трудно, но е възможно и затова реших да покажа как го правим. Именно ще ви покажа, буквално и ще ви демонстрирам
какво правим, за да се случи това. Това е BGRP. Системата обхваща изключително много богата функционалност. Да, това е AI-generated. Като започнете от човешките ресурси, минете през логистиката, транспорта, покупките, продажбите, оферирането, отношенията с клиенти, маркетинга, управлението на поддръжката на машините. Разбира се, има и финансова част, складово стопанство, аз го казах. Един голям проект, модулен, който започна преди повече от 20 години, като една малка програма за счетоводство. 1999 година създадохме Smetkon, така се казваше първият ни софтуер, който си беше наш за управление. 1999 година, това беше времето, когато таман навлизаха Windows-ките програми за счетоводство, за склад. Преди това всичко беше на DOS, а ние го направихме веб-базирано. 1999 година веб-базиран счетоводен софтуер, който така ни послужи доста дълго време. След това се появи още една система за отношенията ни с клиентите, BackDealer, а 2003 година регистрирахме домейна BGRP и създадохме първата система, първата версия на BGRP. По това време тя беше предназначена изключително само за нуждите на ExtraPack и отразяваше само един процес – производството. То оттам и идва ERP в името, планиране на ресурсите, но това беше първата версия. След това взимахме външни системи още няколко. Тези системи започнаха да си комуникират помежду си през разни веб-апита. Всяка нощ имаш някакви репликации на данни. И така стигнахме до 2009-2010 година, когато нещата станаха много сложни за поддръжка. Всяка система си има собствен живот. Някои се развиват бързо, някои се развиват бавно, на различни системни софтуери работеха и стана много трудно за поддържане на този конгломерат от различни системи. Затова 2010 година взехме решение да направим нова версия на системата от нула, от scratch, както се казва. Разширихме екипа си от програмисти, тестери, документатори и този път решихме да направим системата отворена, т.е. не само за нашите нужди. Тя такава беше идеята ни и за първата версия, но не се получи. Вторият път решихме да я направим с отворен код и със свободен лиценз. GPL версия 3, който дава възможност на всеки, който желае да я свали, да я инсталира и да я използва както намери за добре. Така започнахме 2010 година, 2013 година някъде излезе първата версия. Не успяхме при нас да я внедрим в ExtraPack. Първо я внедрихме в 3 близки фирми на наши приятели. Чак 2016 започнахме да я внедряваме в ExtraPack и внедряването продължи около 1 година, защото трудно е. Това е голяма система с много функционалности, още повече, че имахме стари данни, които искахме да ги мигрираме, да ги запазим в новата система. И така, от 2018 година, някъде началото или края на 2017, в ExtraPack работи BGRP версия 2.0. Какви са и предимствата? На първо място, когато проектирахме новата система, сложихме не какви функции ще има, колко бърза ще е или други такива неща, а сложихме как тя да може да бъде разширявана. Това, което научихме от опита си до този момент, е, че софтуерът е много различен продукт. Не е като един автомобил, например. Купуваш го, може да му се правят някакви апдейти, особено сега по-новите, обаче в края на краищата технологията е тази, която купуваш към момента на покупката. При софтуера нещата са
по друг начин. Той постоянно се развива. Това, което Божо каза в предишната лекция, по-предишната, е, че държавата също така се опитва да купува с закон за обществените поръчки софтуер, което не върви. Ние видяхме, че няма как да стане това нещо. Контрактор изпълнява софтуерната поръчка и приключва. Просто не приключва. Оттам започват надгражданията. Така че се постарахме да направим системата максимално разширяема с нова функционалност. Документооборот. Направихме го по подобие на социалните мрежи сега или тогава форумите в интернет. В една нишка на коментари, както в интернет има във форумите, ние слагаме само, че коментари, бележки, фактури, продажби, логистика и всякакви документи, чемерета и така нататък. Адаптивен веб интерфейс, за съжаление интерфейсът ни не е респонсив, той е адаптивен, т.е. различен интерфейс има за мобилни устройства и за големи екрани. Стандартен системен стек, Linux, Apache, MySQL и PHP. Това по-нататък ще го посоча. Разработва се в България, т.е. отразени са нуждите и изискванията за бизнесът тук в България, въпреки че имаме инсталации извън България, но те по-скоро там са проблемни, отколкото тук. Тук си отговаряме на всички изисквания. Както казах, свободен софтуер, отворен код, свободен лиценз, издръжливост на натварване. Към момента в системата на ExtraPack има над 20 милиона документа и много други данни, мастер данни се казват, нали, много контакти с фирми, с много продукти, които сме купували, които сме продавали. Статистиката е ето тази. В базата данни имаме около над 700 таблици. Размерът на базата данни е 236 гигабайта, а общият размер файлове, с които работим е 3,92 терабайта, близо 4 терабайта. Това е, нали, като големина, т.е. стига за средно голяма българска фирма, е доказано, че може да издържи. Архитектурата е класическа веб приложение, браузър, веб сървър, PHP с там нашия код, база данни MySQL, напоследък използваме MariaDB, но то е почти същото. Така, сега ще се спра малко по-подробно на възможностите, които има системата. Те са много, аз ще се спра само на най-важните. Имаме и много външни проекти, които няма да коментирам, т.е. правили сме за различни организации, някакви допълнения, които, примерно, модул за прием на курсисти в университет български. Първата функция, която така на първо място се вижда, когато човек се запознае с системата, е документооборота е по друг начин, което е сравнително проблемно за встъпване, за започване на работа с системата. Вярно, той е познат от интернет, от форумите и от социалните мрежи. Всички документи са подредени в нишки, но хората искат да има един бутон, където като натисне продажба и оттам да направи продажба. При нас не става така, трябва да отидеш в папката на този, на когото ще продаваш и оттам да направиш продажбата. Така, нишки и папки от документи, роли за всеки потребител, разбира се, имаме над няколко стотин различни роли, които дават достъп до различни модули, до различни функции. Има роли за ранг в системата, роли за екип. Могат да се разбият хората на екипи. В един екип по-лесно да се шерват документи. Извън екипите малко по-сложно. Споделение, лайкване и тагване, подобно на Фейсбук или на другите социални мрежи, можете да правите такива неща с документите, да харесате някой документ или да го тагнете. Има около 80 документа различни, в това число, нали, са складови документи, финансови, банкови документи, разбира се, документи за човешки ресурси и други. Всички документи имат богат набор от състояния. Един документ може да бъде активиран, след това да бъде
спрян, след това да бъде събуден, различни състояния, може да бъде в чернова създаден. И най-важното, пак казвам, има възможност за разширение с специфични за даден бизнес документи. Ние също създаваме от време на време някой нов документ, когато установим, че е необходим за бизнеса. Информацията за контрагентите е едно от базовите неща. Това са мастер данни в тези системи. Имаме визитник, в който съхраняваме пълна информация за фирмите, за лицата, връзките между тях, кой какъв е в тази фирма, локациите на фирмите и на лицата, т.е. къде има офис, къде има склад, фабрика, банкови данни и всякакви други данни. Наши метаданни, примерно, какви са ни очакванията за тази фирма или пък какъв кредитен лимит можем да й дадем. И във всяка папка на контрагент ние събираме всички документи, всички нишки с документи, които са свързани с този контрагент. Тоест, отваряйки една папка, веднага можете да се информирате какво е състоянието ни с тази фирма. Понеже има интеграция с една телефонна централа Астериск, ако ви позвонят, може да ви покаже предварително папката с документите и вие още преди да кажете ало, да знаете какво е положението с тази фирма. Контрагентите могат да се групират в иерархии, в някакви там по признаци. Така, другата съставна част е търговията, финансите и склада. Това е много голяма част. Каталог с артикулите, което е, трябва да издържа примерно на 300 000 артикула има в Екстрапак към момента създадени. Рецепти, в това число параметрични, защото някои артикули може да имат параметри, т.е. да не е точно специфициран. Всяко нещо може да се параметризира. Примерно ето тази катедра може да е височината и да е параметър и някой да си ги поръча на друга височина, по-висока или по-ниска. Ценови политики, наследяване на ценовите политики, т.е. можем да имаме за различните групи клиенти различни ценови политики с отстъпки, с някакви ограничения, автоматични отстъпки и други такива. Вариациите пък са политики, при които може в даден момент да се променят цените. Примерно знае се, че в кантината тук в бизнес центъра в 4 часа цените падат на половина и това автоматично се задейства в 4 часа. Това е вариация на ценовата политика. Валути, банкови сметки, каси и складове, това са неща, без които не може всяка една подобна система. Това са мастер данни, както как се наричат. Документи за покупки, продажби, финансови сделки. Разбира се, те също са нещо необходимо. Оперативното счетоводство е реализирано с двустранно записване, но това не е счетоводна програма, трябва да има разлика. Това не е програма, с която могат да работят счетоводителите. Тя е групова програма, с които работят всички участници във фирмата. Примерно в Екстрапак около 200 човека има регистрирани, в това число и работници има, които оперират ежедневно с програмата. И, разбира се, множество отчети. Има отчети за всяко нещо, но за каквото няма, лесно се правят, те се правят и по поръчка. Като се направи един отчет, той може да се стои, да сработва на определено време, да извлича информация. Ако има някакви промени в информацията, тогава да нотифицира този, който го е създали, други хора. Така, следващото е производството. Това е най-тежката част на системата, но тук най-малко мисля да се спирам в нея, защото това е по-рядък случай, такова натварено производство. Особеното на нашето производство, че е нестандартно производство, производство по поръчка. Много по-лесно се прави стандартно производство. Ако имате 20, 30, 100, 200 продукта, които да са еднотипни и да ги произвеждате според заявките на клиентите. Когато обаче имате производство, което е само поръчково, т.е. клиента си определя размери, цвят, дебелини, материали и така нататък количества, това е много по-трудно за управление. Ние имаме около 20 000 различни изделия, които произвеждаме на годишна база и всяко едно такова нещо изисква да измислим различни неща за него. Примерно специфична опаковка за него се изисква да измислим.
специфично етикиране, специфично отговаряне на нормите, на изискванията, защото сега има много изисквания за всеки един продукт. Така, протоколи за производство, това са документи, които съм споменал, но няма да влизам в детайли. Разбира се, и тук има множество отчети. В самото производство има терминали, в които специализиран интерфейс на системата дава възможност да се въвеждат данни за самото производство, реализиране на някакъв по-евтин хардуер. Най-сложната задача, която още не сме решили напълно и никога няма най-вероятно да я решим, е самото планиране на производството. Планирането в момента е ръчно, асистирано, т.е. нашите плановици определят сами кога да сложат нещо в по-напред или по-назад за конкретната машина. Но това е много голям процес, защото изисква много, примерно в момента имаме около 1000 чакащи за изпълнение задания и всяко се състои от примерно 3, 4 или 5 производствени стъпки и за всяка стъпка, която се прави на определени машини, трябва да се определи кога да се направи, така че да е най-добре, най-изгодно първо да се спести материал от пускане, спиране, да се спестят мастила, когато има смени на цветове и в същото време клиента да го получи в срока, в който го очаква. Склад и логистика, това също е доста интересна тема. Системата работи с множество складове. Във всеки един склад може да се направи координатна система, стелажи, редове, колонки. В тази координатна система могат да се съхраняват всички необходими стоки и от нея системата казва, когато получи заявка за експедиране, откъде най-изгодно да смъкне дадената стока, за да се подреди за камиона. Тоест има някаква оптимизация, когато получи заявка за експедиция, откъде да се вземе дадената поръчка. Това транспортни курсове, това е оптимизацията на превозните транспортни средства, кой камион кога да дойде, кога да замине, с какво да се натвари. Свързана е с една друга система наша, която разработихме, Transbit. Тя е, преди не се казваше така, но от 2007 година е. Тя е от преди BGRP тази система, която е борса за транспортни товари. Т.е. фирмите участват в нещо като търгове за даден транспорт. Едно от много полезните неща са хоризонтите с прогнозни наличности на базата на информацията, която има системата. Тя показва примерно след 2 седмици какво ще ни свърши, след 1 месец какво няма да имаме или пък какво ще имаме много. Други модули. Има много други модули. Аз тук съм изредил само по-важните. Продажби в точка на продажба. Това са тези терминали, където са на касовите гишета. Нали, там имаме интеграция с Борика и съвсем друг интерфейс. Файлов поток за машини и за други специализирани софтуерни програми, които използваме в процеса си на работа, е необходимо един файл да бъде първо тук, след това там, да бъде обработен. Това нещо става до някъде автоматизира тази дейност. Циркулярни писма, отпуски, болнични командировки, индикатори за ефективност. Това са всеки на база каквото е правил, могат да му се дефинират някакви индикатори, които да му определят дори и заплатата. Например, много ясно е, че когато имаме производство на норма, произведеното количество минус брака ще участва в формирането на заплата на работника. Но не само това. Примерно, делтата, марджина между покупната себестойността и продажната цена участва в формирането на заплатата на търговец. И други такива неща. Клиентски портал, т.е. възможност нашите клиенти да се логват, сами да си правят различни операции търговски и, разбира, след като ги потвърдят наши служители, магазин на самообслужване. Да си имат също така документите, които са им необходими на тях. Поддръжка на множество уебсайтове, електронни магазини. Тук искам да направя една скоба. Дизайнът ни е доста старомоден. Нямаме време да обърнем внимание на външната част на дизайна на системата ни, затова тя изглежда така доста
натоварена с информация и не с такъв модерен дизайн, какъвто е в момента. Понеже ние сме основно бизнес-то-бизнес, това е сравнително малък проблем. Ако бяхме бизнес-то клиент, щеше да се наложи да го подобрим значително. И сега го имаме в проектите си, но е задача с малко по-нисък приоритет. Мониторинг и управление на IoT устройства, това е една част, която се връзва с машините, проверява каква им е производителността, какви са параметрите им, работните. Сега използвахме тази част в автоматизацията на тази сграда, например. От тук мога да контролирам параметрите на сградата. И има интеграции с различни други софтуери, платформи, там на веригите Метро, Kaufland, на някои банки, на куриери и така нататък. Защо всичко това е толкова сложно? Аз съм сигурен, че на вас ви се струва сложно и то не ви се струва, то е така. Сложно е. Просто са сложни нещата в бизнеса. Бизнесът се промени много, стана много натварен, с много документи, много изисквания, декларации, сертификати, всякакви неща. И когато го правиш в по-големи количества, това нещо не може да се управлява просто само от хора. Трябва много технологии да бъдат включени. Надявам се, сега с навлизането на изкуствения интелект, да можем да изкараме част от задачите, които се правят със системата, да стават автоматично през някои външни помощници. Само ще ви дам пример за една фактура. Всички сте виждали фактура. Фактурата е нещо обичайно. Обаче в нея, в реализацията на една фактура има изключително много детайли, които тук съм изброил някои, но те съвсем не са всички. Нали, автоматично да проверим дали фирмата е регистрирана по ДДС в чужбина. Реквизитите и там. Инкотермс, дали условията на доставка са спазени. Може по фактурата да има аванси, приспадания на аванси, различни форми на плащане, отсрочени плащания, на частични плащания и така нататък. Също е за доставката на стоката. Детайлно описание на продуктите, докъде, отстъпки, параметри. За митниците, те пък искат на фактурите да пише еди какво си там. Нето, бруто, тара, групиране по тарифен код. Примерно митниците искат. И други неща искат, но само тези съм изброил тук. Плащанията могат да бъдат по банка, на бартер, в брой, комбинирани с факторинг и така нататък. Фактурите трябва да са двуезични, нали, с различни ставки, с различни... В България е по един начин, ако продаваш в Европа е по друг, ако продаваш извън Европа е по трети начин. За различните стоки също има ограничения. В Гърция, например, за всеки остров имат различно ДДС. Нали, това е... Просто има изключително много подробности, които ако ги съблюдаваш всичките, и става една сложна система и няма как. Трябва да я направим сложна. Разбира се, не е задължително да се ползват всички неща. Могат да се ползват само тези, които са необходими. Разширяването е, както казах, приоритетна наша задача, възможността да я разширяваме. Още в самото начало си дадохме това като приоритет. Направихме системата да е базирана на интерфейси, на един шаблон Observer, който е с събития. Всички ги познавате от JavaScript събитията, но в PHP са по малко по-различен начин се реализират. Така че тя има възможности за разширяване и ни се е налагало и постоянно правим разширяване по 1-2 нови модула на месец. Така, за екстра пак направихме функционалността, която се отнася за дейността на екстра пак. Имам предвид производството на конкретните изделия. Това са турбички от хартия, полиетилен, текстил и какви други там нетакан текстил имаме също производство. Това нещо го отделихме в отделен модул, който не е в основната част. Всичко това, което ви разказвах до сега, беше в това, което е публично достъпно и може да се свали. Самите формули за ценообразуване, там машините, които се използват в ExtraPack, те са отделени в частен модул, който е инсталиран единствено в ExtraPack. Така правим, когато имаме клиенти, които имат някакъв специфичен бизнес. Системата лесно може да се разшири
освен чрез добавяне на нови документи, имаме едно нещо, което наричаме драйвери за продукти, т.е. всеки един продукт може да е някакъв активен драйвер. Примерно тук за фитнеса направихме активен драйвер, който засича колко време се стоял в фитнеса. Самия продукт, в него е кода, който прави това нещо. Тоест можем да направим всякакви активни продукти, които да бъдат свързани с основната система и тя просто си ги пита: дайте си ми сега цената ви, дайте количеството и си пише документите. Сега ще направя една демонстрация, ако успея, разбира се. Не, тук как се излиза. Ще направя демонстрация как работи тази система в ExtraPack. Пред това ще я направя на живо, т.е. в реалната система имаме една тестова, обаче реших нека да е абсолютно едно към едно, както си е. Така, да предположим, че аз съм посетител на сайта на ExtraPack и си разглеждам, тук са продуктите, има някакви продукти и избирам ето този тип продукти. Отскоро произвеждаме картонени кутии. Ето кутия с отделен капак, кутия с затъкващ капак, то е най-често ето дисплейни кутии с еврослот. Аз мога от тук директно да направя запитване. Ето, тук има описание какво представлява дисплейната кутия. Правя запитване и ми се появява, понеже имам регистрация тук на подканва, появява ми се една форма за запитване на този вид кутия. Тук имам параметри, какви са, и аз си пиша някакви параметри. Понеже не ги знам, съм си подготвил някакви предварително, защото те не всички са възможни, да не губя време да ги налучквам. Има там някакви ограничения, коя страна от коя трябва да е по-голяма, по-малка. Това са хартиите, картоните, от които може да бъде направено това изделие. Тук има примерно дали да има печат, ето нека да има цмик печат, на гърба, тук има прозорец, това е интересно. Прозорец, това е да се вижда какъв е продукта. Ето прозореца, ще сложим и такъв прозорец с основа примерно 9 или тук не, 10, 9. Така, и тук си избираме някакви количества, примерно 2000 бройки, 4000 бройки, опа, станаха много, 4000 или 6000. Така, тук съм си направил един такъв, преди това го тествах и то ми запомнило данните. Това ми е фирмата, Иван Иванов, България, така нататък. Тук мога да си прикача някакъв файл с проект, ако искам. И натискам изпрати. И чакам и благодаря ви за запитването. Сега ще вляза вътре в самата система и ще ви покажа какво става вътре. Получихме запитване от един случайен клиент. Така, ето, вътре съм. Даже тук мога да натисна и така. Така, ето, получил съм в 14:48 запитване. Ето го запитването. Ето, това е кутията, за която сме питали. Тук мога да видя проекта й, нали, да я завъртя, да получа разгъвка, на която мога да си нанеса там дизайна, така че да е това, което искам. И да се върнем отново тук. Това е запитването. Тук има една експертна система, която генерира, ето това момиченце, генерира офертата с всичките параметри. Тоест, това е описанието на изделието, това е колко ще струва при съответното количество. Нали, колко ще струва кутийката с всички параметри.
и аз мога да активирам тази оферта като служител на ExtraPack. Така, тази оферта мога да я изпратя на клиента. Той е някакъв виртуален, аз съм използвал един имейл случайен, така че няма да я пращам реално, защото може да има наистина човек на този имейл. Здравейте, ето нашата оферта. Това нещо ще стане като прикачен файл след това, като се получи в оферта. Сърдечни поздрави, тъй. Тук имам една новост от интелигентен асистент. Това е вързано с API-то на ChatGPT. По принцип може да се вържи с всички други API-та с подобни възможности. И тук мога да напиша някаква инструкция към този имейл и нещо да ми помогне да го направя по-добър, защото е много такъв постен. Например, да видя сега как е кирилицата тук. Емотикони може. Добре, айде, понеже съм се намислил още едно нещо, пиша и второто. Накарай го да поръча голямото количество и му сложи емотикони за разкош. Така, и натискаме да видим сега какво ще стане, защото това е дебъг. В смисъл, в момента имам такива права, затова го виждам, още не сме го пуснали официално. Така, само три емотиконка ми сложи. Здравейте, Иван Иванов, благодаря за интереса ви към нашите дисплейни кутии. Надяваме се, че офертата е била полезна за вас. Бихме искали да ви насочим да поръчате по-голямо количество. Тъй. Обърнете внимание, че в офертата цените са без ДДС, в договорът ще бъдат на отделен ред. Добре, това е, което... Това няма да го изпращам, той е в чернова, само го записах. От тук насет не мога да направя продажба. Ето го, това той да речем си е поръчал най-голямото количество и създавам продажба, активираме. Оттам мога да направя задание за производство и от тук се тръгва за целия процес, който накрая ще завърши с приключване на продажбата, експедиране на количествата или ако е услуга, приемане на услугата и така нататък. Това е, което исках да ви покажа. Разбира се, има много други. Тук това е менюто, което е пълно с различни неща, но понеже времето накъсява, няма да се спирам на тях. Нека да оставя време за въпроси. Имаме ли въпроси? Може би вие ме чувате. Да, сега ме чувате и с микрофон. Въпроси? Добре. Ще отида по-далеч, после ще се върна. Да. Честно казано, много впечатляващо. Бих искал да ви питам какви IoT устройства използвате като комуникация в момента, в тази сграда или изобщо в производството? Най-различни, изключително много. Ние имаме нещо като драйвери, правим за всяко едно такова устройство. Сега тук на ExtraPack в това не използваме много. Мога да погледна, ето тук се намират някъде. Ето тук са драйверите, Това е на електромер, това е на борсата. Следим всеки час каква е цената на тока, защото вземаме решение с базиране на цената. Това е един драйвер за прогноза за времето. Примерно знаем какво ще е след 6 часа, след 12 часа времето. Това е един дъми драйвер. Мониторинг на сървер, тъй. Тук не са много всъщност, но има някои драйвери. Повече са тук в сградата. Делта контролери, всичко, което е по IP. Много устройства, които са по Modbus, им слагаме едни концентратори, пак ги виждаме просто Modbus over IP правим. Тоест, с всякакви устройства работим.
нямаме някакви конкретни. Modbus в сградата са най-много устройствата, ако говорим, примерно датчици за температура. Тук климатичните камери са с Web API имат. Там директно драйверът е на Web API. Секунда, съжалявам, ще се върна при вас. Къде беше другия въпрос? Добре, много си ми далеч, съжалявам. Ей, сега, стигам до теб. Помогна ли ви отварянето на кода за формиране на една така общност, която да допринася, да развива продукта, или си останахте основно вие ползвателите? По-скоро си останахме основно ни разработчиците, но получихме доста бъг фиксове. Тоест, имаме такива хора, които казват непознати за нас. То по-скоро това, че не толкова отварянето на кода, а това, че безплатна и много хора са си я инсталирали. Ние имаме около 100 фирми, на които не сме участвали в имплементацията, обаче повече са тези, които сами са си я свалили и са я инсталирали. И от тези външните получаваме някакъв сигнал, тук нещо не е както трябва, не го оправяме. Имаме примерно един случай, някой направи токер контейнер за системата без нас, без ни да го познаваме. Но нямаме, примерно, ако говорим за някой да ни правил такива, да ни прави pull request, нямаме. Или един май имаме всичко на всичко. Нещо такова. Благодарим. Колегата е там, за да не се разхождам прекалено много. Здравейте! Да попитам, лесно ли мигрирате данни от вече съществуващи фирми, при положение, че те, да кажем, искат да се вземат вашия ERP продукт? Зависи от данните. В общия случай това, което заварваме в фирмите, са данни за контрагенти, данни за продукти, салда по различни сметки. Това е лесно. Да. Къде имахме миграция на данни? Не мигрираме дори такива неща, като имейлите, примерно, ако фирмата има някаква история, някакъв сървър с някакъв достъп IMAP или POP3, можем и тях да мигрираме. Зависи от документите. Ако трябва да мигрираме машини, които са били вързани с някаква система или такива неща, те са малко по-сложни. Там, когато има някакъв специфичен софтуер, то зависи вече от него. Зависи от софтуера, зависи и от самите програми. Има някои счетоводни програми, от които е лесно мигрирането, има някои, които се налага да им разбиваме базата данни, за да ги мигрираме. Различно е. Някои са лесни, някои са трудни. Ясно. И още един въпрос. Доколкото разбирам, всеки един работник може да бъде регистриран вътре в ERP-то и да има достъп до определени сектори, примерно от фирмата. Да. Когато, примерно, работят повече хора върху един проект, вижда ли се кой кога манипулира дадена част от него? Абсолютно. Абсолютно. Веднага мога да покажа. Всичко се вижда. Само, че аз тук все пак съм не с основния си потребител, а с друг потребител. Затова трябва да избера всички папки, за да видя, примерно, ето в някаква гръцка фирма имаме някаква продажба. Имаме около 6000 клиента от чужбина. Ето, продажбата имаме такава възможност като събиране на продажби, обединяване в една продажба. И тук е точно такъв случай най-вероятно. Служителката е събрала в една продажба много продажби. Ето, вижда се кога е направена. Аз мога да редактирам това нещо, да го променя, обаче то ще запише, ето тук отстрани, точно ще запише кога съм го направил. Ето тук, ако добавя нещо, ще оплескам, няма да го правя, че не знам какво мога да направя. Все пак системата е реална и не искам да наруша работата. Чакай да видя някой коментар. Ето това е цялата нишка с документи. Виждате ли продажбата и започва комуникация с клиента и клиента си пише писма, отговаря на писмата. Тук праща файлове. Така, ако аз променя нещо, веднага ще се запише, че има една промяна и даже ще направи div, може да видите промените точно, които съм нанесъл. Точно промените се виждат. Моля? Никой не може да се скрие, значи.
Да, в системата ни не става за как да кажа, фирми, които искат да манипулират информацията. Всичко се записва, може да се оттегли информация, но тя се запомня, т.е. тя не става, ако имате някакви тайни, които трябва да криете. Но това е пък добрият вариант. Вижте, аз винаги съм бил в партньорски фирми. Сега сме 5 съдружника. Това е един от начините, за да работиш в такава фирма, е да имаш перфектна система, която да показва прозрачно какво правиш. Какво става в цялата фирма. Кой е взел? Това е по-големият проблем. Да научим хората в фирмите, в които имплементираме нашата система, да работят писменно. Тоест, когато имат някакво решение, някаква задача, да я възлагат през системата и когато имат нещо да отговарят там. А не, аз ти казах, ама ти не си ме чул, аз не съм те чул и не е станало така, както сме го искали. Това нещо е голям бич за българските фирми. При нас до някъде сме го решили. Опитваме се и в другите фирми, в които я имплементираме, да ги съветваме така да го направят. Има ли? Аз също благодаря. Мисля, че имаме време за още въпроси, така че не се страхувайте, срамувайте. Знаем, че вие не се срамувате и страхувате. Звучиш като технически директор на цялата тая група от фирми. Как съчетаваш и CEO? Аз чух някакво, че си двете роли, управленската и техническата. Нормално. Не е нормално. Аз съм се опитвал и 24-те часа, ако изключим спането, не стигат, така че... Аз имам тази система. Ясно, ама ти имаш и технически казуси с тая система, Имаш и, бидейки CEO, ти трябва да занимаваш с адвокати, с данъчни, с 250 други за мен разсейващи проблеми, защото аз съм с технически бекграунд и това ми е интересната част. Другата винаги съм я дал на други хора. Не е така. Не е така. Аз се занимавам с техническите проблеми почти наравно с другите. Горе-долу ми е половината време с едните проблеми, половината време с другите. Първо, тук в Велико Търново нещата стават по-лесно. Тук всяко нещо е на 5-10 минути път, И аз се опитвам да работя дистанционно. В София имаме много добър екип, който там се движи. Аз не съм влизал в нашия софийски офис от 1 година, може би. но знам какво се прави. В смисъл, имам пълна видимост какво се прави и не е необходимо. Често се дискутираме с колегите от София по някакви проблеми. В оперативни знания съм за това какво се случва. Също така и имаме и заводи на различни места. Тук в Леденик, в Павликени. Няма как да ги обиколя и да ги видя всичките, но тук аз виждам какво става, където има някакъв проблем, те ме информират, опитвам се да решавам. Срещаме се с хората от време на време, но и половината са технически въпроси. Тоест, участвам активно и в разработката на софтуера. И в двете неща. Но така ми е добра информацията какво трябва да направя в софтуера, така че да реша този проблем и то да го реша по начин, по който да не просто да се закърпи, а да стане така, че да е решен, да може... Винаги мисля какво може да трябва още. Тоест, не само да реша конкретния проблем. Много се дразня, когато ми предложат решение, нещо, което е хак, да решим да закърпим тази дупка, то не става. Това го избягвам. Не искам да решавам така проблеми на парче. Може нещо да го мисля 5 месеца, обаче трябва да стане както трябва да стане, защото надграждането на... Не сме го играли това нещо с предните ни системи. Там всяка една система стигаше някакъв края си на живот и ставаше много трудна за поддръжка. Докато тук сега бих казал, че не с лекота, но сравнително лесно добавяме нова функционалност, без да прецакваме старата. Направихме така, че добавянето на нова функционалност не изисква никакво модифициране на кода. Само добавяме код. Нов код, нов модул, той с интерфейси и с събития прихваща от цялата система
така се вкарва. Може във всяка една форма да трябва да кажат, ами трябва тук за някакъв нов данък измислихме и трябва да имате този данък да плащате. Ние го хващаме това нещо, слагаме го там, правим го този модул и, нали, ако не е за нас, го продаваме. Това е, което правим. Не толкова, това не е изморителното. Изморителното са други. Нали, житейските проблеми са по... Който няма хора, няма проблеми. Не, при нас не е така. С хора имаме доста хора, към 700 души и сравнително успяваме да работим с тях. Увеличаваме се. Така, бих казал, че работим добре с хората и според мен хората са, нали, те са първото нещо. Слагам ги преди технологията хората, но технологията е необходима, за да може тези хора да работят в някакъв спокоен режим, да не се претоварват. Благодаря ви. Благодарим много. Щях да кажа бурни аплодисменти, но вие си знаете. А сега имате 15 минути преди започването на нашата последна лекция. И енджой на музиката после.